Здравейте, здравейте, здравейте! Вие сте с новия епизод на Inglourious Kunz. А това не е чай, нито пък водка мартини. Това... А, не, точно чай, извинявай, точно исках да кажа, че е чай. И Елфа отново не е на гърмян. С мен е Дани Найденов. Йоу! Който е тук. Защо? За да представим Спектър. Така, това, което той показа, е колекцията Bond 50th Anniversary, не знам си какво. Половината колекция. Да, половината. Другата половина ти ме допълваш. Ето да. Така се допълваме. Като едно цяло сме двамата. Да. И сега ще станете свидетели на едно изключително некадърно направено и с кофти аргументи ревю за новия Bond, Bond 24. Yeah. В епизод 25 на Inglourious Kunz. Направо числата са толкова много, че поудяваме и поудяваме. Ти успях да ги хвани числата? Започваме. Аз лично не съм доволен от новия Bond. Не знам твоето мнение какво е. Смисъл, знам до някъде, обаче искам сега да ми кажеш от началото почваме и да го разнищим този филм, става ли или не става, и да не лъжим хората сега. Да ходят, не ходете да го гледате, ако не ви харесва. И повече, трябва да се гледа филм. Защо? Първо, защото е Bond. Mm-hmm. Продължаваме с тази традиция, която е да си изгледаме всички бондове от до. Второ, защото е Даниел Крейг. Най-добрият бонд, който до сега се е появявал в тази поредица. Mm-hmm. Естествено, очакванията бяха огромни. Предполагам за много зрители, които още не са гледали, те все още са такива. Именно заради Skyfall, който е не само шибан кинематографичен бонд шедьовър, най-добрият филм, а защото в него участва най-добрият актьор, който някога е бил в тази роля, именно Даниел Крейг. Uh-huh. И на трето място очаквахме Спектър да прескочи това ниво, което Skyfall сложи. За съжаление това не се получава, има страшно много излишни неща, но все пак това е Bond и няма нищо лошо това от отиде на кино да се гледа този филм. Добре. И сега ще го различним. Добре, ти хубаво казваш поставено ниво, обаче това Skyfall е нивото на сам Мендес поставено. Реално погледнато с Даниел Крейг. Поставянето на нивото започва с Мартин Кембъл и Казино Роял. Безспорно, знам дори, че и хората зад кадър оценяват това, което казвам. Това е най-добрият Бонд. Най-добрият Бонд филм или най-добрият Бонд актьор? Най-добрият Бонд с Крейг със сигурност и е такъв arguably, дето му казват, че е най-добрият in general. Не, виж сега, Мартин Кембъл снима Казино Роял, но той прави най-добрият Бонд с Броснан. Тоест единственият филм с Броснан, който става за гледане, точно така. Целият хайп около Казино Роял беше поради причината, че Броснан направи пълна помия последния си филм. Не само последния. Не само последния, последните три с изключение на GoldenEye. Два, айде, да. И след това се смени цяло концепцията и дойде Кембъл и вече, ето, нали, спасителя на поредицата. Да, той е мега як филм. Между другото, в Казино Роял е, може би, най-готината Бонд мацка. Елгин. Да, супер. Да. Дори незначителният Милф, който е между елемент, другото чуква, пак е як. Разбираш ли? Важен елемент. Женица е важен елемент в естествено, някакво. Впоследствие имаме спектър на утехата, всъщност, което е абсурдно заглавие на български язик. Добре, квантова утеха. Така да, може ли? Малко по-приятно е. Предпочитаме английското заглавие. И беше дойде Skyfall, който беше тотален мазаляк. От всякъде, който изпълва. Гледах съм го само тази година, може би, пет пъти. Да, и очаквах наистина Спектър да ме изпълни максимално. Ти имаш много свободно време. Да, верно. Аз като зает човек си преценявам времето и гледам единствено Хакери и 13-тия войн много пъти. Но... Стивън Сегал гледаш ли? Стивън Сегал, това може би е плод на някакъв друг епизод, ще видим. Спектър на техата, квантовата солация, така? Мен лично много ме дразни и ми е нещо като Mission Impossible 2 в вселената на Mission Impossible. Така, ти сигурно имаш друго мнение. Да. Там нито Олга Куриленко ме кефи толкова, нито... Да, Кор Хойленко. Нито оная с ягодовите полета, Джем Атертън, специален поздрав за Калпавия Дринов, който показва средни пръсти, защото не е съгласен, естествено. Имам голям проблем с Quantum of Solace, той ми е като Цири на газа, не обичам Цири на газа. Skyfall много ме изкефи, че върна малко Бонда, където трябва да бъде, но не стигна Казино Роял. За мен Казино Роял е топа. И си казах, окей, след като имаме Skyfall, се получи добре, имаше страхотни сцени, имаше и минусчета. Извикам сега този Спектър, не се хайфам излишно,
виждам на трейлера, виждам достатъчно готини неща, които да ме изкефят. Мисля, като видя зима в Алпите, в австрийските Алпи, нали има Алпи в Австрия? Да. Да. И някакви немско говорящи деца мъчат с английски, такива неща. Полудявам просто и си казвам, майко, тук ще разцепат сега. Накрая какво получих? Получих 15 минути екшен в... Да, даже не беше 15. 10 минути интергейшън с самоубийство. Да, това са спойлери. С самоубийство. После малко в снега се попразаляха. Това беше. Не бях доволен. А и от Кристоф Валц изобщо много, много минуси. Кристоф Валц, сравнение с останалите, които играят ролята на Ерастар Бофорд, бих казал, че стои много добре. Не, ниво. Той като не ти харесва Валц заради това, което направи последните няколко години и го смяташ за еднак. Не. Това не. Е цялата, оттам идва цялата работа. В ревюто на Операция Кино казах, че ми е... Което Елфа е писал. Да, казах за това. Да. Там ми е по-скоро... Не ми е развит толкова добре. Като злодей не ми беше, не ме разцепваше, разбираш ли? Примерно Силва... Хавиер Бардем в Skyfall, въпреки че имаше също ограничено присъствие и чакаше поне час и половина, за да го видиш за първи път, даже може би и повече, пак имаше по-голям импакт. Докато тук хем е някакъв мистериозен, хем мълчи, говори с някакви кимания и с някакъв приближен човек, да се прави на голямата работа. Накрая в как се вика, шоудаун ли му се нарича на това? Деца се срещат двамата в пустините и така нататък. Там е такъв драк ми беше, направо прозявах се. Прозявах се. Не, ти се прозявал не заради, Кристоф Валц, ти се прозявал заради многото излишни неща, които имаше в филма. Така, да. Влак. Да кажем влак. Това беше абсолютно излишно, крайно ненужно за целия филм, което го разваля. Ако го нямаше този момент изцяло с влака, боя... Боя беше готин, ми хареса. С Батиста. Батиста. Батиста човек е като излязъл от крайен квартал на долу на горе. Ще разбираш някаква барава с големи ръки човек, което нали, цял живот е помпал така, само и само да отиде и да прибие някой и естествено не го прибива. Ето виж какъв е контраст. Защото... Образа на Батиста, извинявай, да. Образа на Батиста също е абсурден. Абсурден. Първо, е. Влизането му. Разбива му главата с... Не, той му извади очите. Да, това го виждахме по дяволите в Game of Thrones. Да, това беше правил много по-хубаво. Да, той е по-хубаво и тук не трябваше да го има. Видяха му ногтите какви бяха? Видях. Да, абсурд. Тотален абсурд. После репликите му са. Не, че очаквам от Кичис да има някакви супер големи реплики. Той нямаше. Той имаше последната му реплика, която беше крайно абсурдна. Аз имам, смисъл, смятам ги за плюс. Тоест, мен Батиста ми е... Guardians of the Galaxy беше окей. Да, защото Симпа тяга и така нататък. Хареса ми това, че е мълчалив. Нали, приличаше ми на оня, дето фърляше обувки в Остин Пауърс. Сеща се, да. В първи Остин Пауърс, точно такъв мълчалив. И накрая, като каза това мамка му, като го убиха, беше малум. Виж, там не ми хареса. Във влака супер тъпо беше, защото приличаше много на срещата с Веспер Линд. Ти остави, че приличаше във влака. Виж сега. Но те като започнаха да се бият и си казах, фак, има го оня заряд от Казино Реал, където Джеймс Бонд обличаше костюм и точно след 5 минути го пръскаше и го скъсваше. Виж сега, целият влак, първо, те са бегълци. Знаеш, спойлери са, предполагам, че хората вече спойлери, са го гледали. Да, те са бегълци, бягат така, така изведнъж се появява тя с някаква рокля. Да бе. Тоест нов костюм. Изгледен ми костюм, ако ама не е някакъв... Кондукторчето. Става мега бруталния бой. Пистолети, убийства, смърт, да, така нататък. Да, да, да. Накрая приключва всичко. Сега какво ще правим? Сега ще кажа какво ще правим. Ходим с такова. Деца на да, нашибаха се. И влака продължава. Няма, и това се развива в държава, която е раздирана от всякакви конфликти. Значи, атентати. Тук... Значи, вътре става атентата във влака, няма сигурност и накрая ги оставя, нали, сутринта. Те си пристигат по живо здраво с куфърчетата, преоблечени. А тя пътлана се изкъпала след сексуалния контакт с потното тяло на клейк. Аз стана впечатление, че някакъв такъв експрес, който прекосява цялата пустиня, братче, има такива удобства вътре, разбираш? Да, това е някакво, това беше като рекламата на тази... Ориент експрес, някакво убийство в Ориент експрес. Не, знаеш и влака наподобява на рекламата на една марка бира, която се появява в... Никога не съм я виждал тази бира. И аз не съм я виждал, мисля, че има етикет с Бонд. Предната реклама, която беше за Skyfall, да. Която много хубава реклама, но това беше същото. И тази сцена, още нещо. Марокко, имаме големи сцени от въздуха, виждаме някаква чистота. Което за арабските държави в тази част на света, тъй като съм посещал от страна близка до Марокко, там мръсотията е култура. Никъде не си виждал толкова мръсни неща. Дори за града ли го връщаш? Дори в града и в пустинята. Дори не си виждал такива мръсоти в душите на хората от Операция Кино. Аз не виждали доста. И изглежда някаква чистота, красота, пустиня, което е
отново издиша. Бонд филм ако си изрежем, е лъчери, няма как. Сега трябва да покажеш най-готините филма, неща. Ако, изрежем, сега... ако се изреже тази сцена, Спектър ще работи много по-добре. О, макар, че има неща в Спектър, Спектър има много повече неща, които да изрежеш, за да се получи добре. За мен това е изцяло. Има много неща обаче в Спектър, които ме изкефиха максимално. Които ме или не те? Които ме изкефиха. Кое, например, преследването в Рим. Така. Автомобилното преследване беше супер. И тук има един момент, който не беше изпипан. Развива се действието през нощта. Рим, туристи, фул макс, изведнъж няма никой. Пет минути в центъра на Рим няма никой. Нали? Не могат да рискуват да сгазят някой на момента, турист. На момента с дрифта, в който Бонд влиза на Свети Петър на площада, да, и музиката в този момент е един църковен хор. Супер, това беше феноменално. Това е готино. Това беше много готино. Преследване на мен ми хареса, това, да ми хареса, макар че въпреки че храня Quantum Sos, преследването в началото е много по-яко. Това е много яко, масово, но и говорим за Спектър в момента, какво ни хареса Спектър. Това беше нещо, което работеше, което е много хубаво заснето. Музиката, целият саундтрак на филма, между другото, е хубаво, включително песента на Сам Смит. Беше дженерик. Не, как може да кажеш това? Да, човек, на първо слушане не ми хареса. Абе ти луд ли си? Обаче впоследствие, като видях интрото на долбялото звук, много ме изкефи, на следващия ден слушах тази песен в офиса си над 10 пъти на слушалки. Много ме изкефи. Така, нека да започнем. Да. Сега, Сам Смит. Така. Изкара песента, нали, всяка една Бонд песен излиза преди филма. Да, това е съществен елемент. Чакаме да се почерпим и всичко да е много яко и да оценим. Аз лично не я харесах. Просто не е моя... Чакай сега. Okay. Първо не ми хареса Сам Смит, не ме изкефи нито музика, нито начина на пеене и така нататък. Със сигурност Skyfall повече ми хареса. Имам и дори от... Ти си падаш по Адел, ли? Да, тя е много хубава, много така бъстичик. Биби White, не знам си какво. Не, ще трябва. Be White, White трябва. Be W, whatever. Сам Смит не ме изкефи. Очаква го и викам, аз сега ще видя във филма как ще работи. Започва интрото и ми не ми хареса. Това Tentical Porn, любимото изречение, словосъчетание на Димитър Дринов в институцията, бастуна. Голямата институция. Tentical Porn беше супер яко, аз си викам, чакай малко, аз, нали, като изрежем октопода, то стил съм го виждал в Girl with the Dragon Tattoo, нали, мъжете, които мразят жените, нали, да, не ми Rape Face, а с Даниел Крейг. Да, и си изкефи на Трент Резнер, защото си му фен, нали? Ами не съм такъв фен, да кажеш, да, не съм крайен фен на Трент, просто онова е много по-яко. И коментирахме дори с един приятел, той каза, ако сложим Трент Резнер и Карано към това интро, също ти изкефи. Аз казвам, да бе, то сигурно ще ми изкефи, обаче с Сам Смит и това интро, някакси не съм и... Да, обаче веднага пък ще ти кажа нещо друго. Интрото на мъжете, които мразиха жените, ми наподобява музиката. Не е самото интро. Ставаш много да наподобява на музиката от Чакала. С Брус Уилис и... Музиката от Чакала е Massive Attack и да, е също. Предата... Не е също. За мен е супер, супер близко. Да, приличат си. Като звучение е тотално различни, защото да. Сега като кажа Чакала, аз не знаех, че това ти е аргумента. Чакала също ми харесва, въпреки че има слаби моменти, но това интро и там към саундтрак е много як. Това интро е тотално различно. Не, виж сега, интро, не е интро, с музиката към интрото и към мъжете, които мразаха жените и към Чакала. На мен ми е супер близки. Metal Predators е тотално различно от имиграционно. На мен ми прилича. Теб ти е еднакво. Да. Еми хубаво, всеки има мнение, затова ние уважаваме хората с нея. Абсолютно, да. Така, но песента е готина, ако се чува в добър формат. Харесва ми, че сме на различно мнение. Обаче, мисля, че сме на едно мнение за Моника Белучи. Да, така е. Моника, зависи какво имаш предвид. А студенти ръцете между другото. Да, защото седа от теб. Искаше и друго. Да ти ги, да ги затопля, значи първо иначе не може. Да. Така. Моника Белучи, да. Чай, кажи сега. Какво ти кажа? Не знам. Притеснявам се. Достатъчно екранно време ли имаше Моника Белучи? Не, трябваше да бъде много повече. Но сметка на това получаваме много повече от Леса Иду, която не ме кефи чисто като жена. Нали? А второ, виждали сме и цялата анатомия, включително действията с тази анатомия в синото, в синото най-топлия цвят. Нейното, а всичко сме виждали, да. Ако си го гледал. Не. Не искам, не знам дали ти казвам да го гледаш. Не е лош филм, аз взе за Златна Палма в камера. Не, аз такива драми и черно-бели филми не гледам. Не, той е порно човек. По-здравотични елементи. Да. И там виждаш цяло. Да, и те кефи. И точно за това ти казвам, че трябваше Моника да е там. Независимо, че тя на 51 години, тази жена стои чудесно. Да, ма чисто сценарно нямаше да се връзва, примерно, това е дъщеря ви, нали? Тя да е дъщерята на мистер Уайт. Що бе, той е много дърт. Той според мен беше мъртъв, се го съживили с CGI. Хареса ми друго Моника Белучи, дашна жена. Въобще няма никакви притеснения и нито в живота, нито в... Не знам дали е дашна, 51 все пак. Аз ще видяхме в курсет. Но самия момент,
плаче жената е вдовица, нали, мъже. И Бонд я шибна е така без като, проблеми. Като да, бе, никакъв проблем, същата вече. Не искам, не искам, не, няма, не искам. В, в Skyfall, дето опана на това девойче там. Не си спомням. Мани Пени, той не е опана. Не, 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 под душа, дето беше. А, под душа. Purely rape. Да, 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 беше? Да. Беше готин в яхтата, на яхтата, където. Не, тя се кръпеше, той си само се шмугна бавничко. Това не беше окей, да. Много готино движение, но да. Нямаш как да няма секс сцена с Моника Белучи, няма че за какво се появява там подява. Хубаво е така на пъна на огледалото, но наистина много беше кратко беше. Кратко беше, можеше и после повече. Продължава по задачите. Просто дори, защото... дори не бих приел, че е Бонд гърл заради това нещо, че... Тя е мачур. Тя е Бонд мачур, така може да я сложим. Иначе да, окей, не, добре се появи, скефи ме. Много ми харесва. Аз харесвам Моника Белучи като актриса и като жена, нормално. Едва ли има мъж, който да не я харесва. Не знам, Оги мисля, че не я харесва. Оги, не знам, човек. Той има проблем, той харесва Марс Касабов. Така, че... така че всички сме на едно мнение. Да. Оги, няма, Оги няма вкус за жени, но има вкус за малки момченца. Имахме малка пауза, в която Димитър Дринов ни каза как стоят нещата с лизане на женски полови органи и това колко мокра трябва да си в брадата. Кажи сега по да. Темата за 007. Кое от всичко за 007? Дали Дениел Крейг е готин? Да, много е готин човек. Добре, дай, били, да, добре. Били му... Добре, ага. Да, о, човек, мисля, че се сещам за какво си говорихме. Идвам за втори път гостувам в този подкаст. И пак става въпрос за секс мъже. Първият път беше за Game of Thrones с Вари, сега искам да... Ми да, искам човек. Ако бях жена, ще да си легна с Дениел Крейг. А, не, тук да. Това изгубиш ме с ако бях жена. Ако бяхме жени, ние всички щяхме да спим с Дринов първо. Не, аз с теб можеш да сподобя. Да, да, да. Гледай сега, аз мисля, че знам за какво трябва да си поговорим. Кое? Интрото бе. Интрото, не, не интрото персе, дето е с тентикъл и с автоподите, а преди интрото, т.е. опенинга на Джеймс Бонд, както всички сме свикнали, винаги Бонд започва с някакво грандиозно, нали, Казино Роял с брутално преследване, а му помрачаваш паркур и така нататък. Преследване след това Quantum of Solace с колите, Skyfall, как започна? Аз дори не си спомням в интересни сцената. Някакво яко чудес. Беше. Яко е. В Турция, да, в Истанбул, в Истанбул и там тя уж го убиваше манипенера, но спадаше с влака. Точно така, правилно. И започва... тук един голям опенинг, един нали, сингъл шот в Мексико Сити, да. Мексико. Деня на мъртвите. Много хубава хореография. Така, знаеш кое ми хареса много? Кое? Даниел Крейг, той беше с то с келето облече. Да. Като се катериха по стълбите, първо че аз нали, веднага не включих, че това е Даниел Крейг, пишете просто с някакви характер, такива, които явно той ги следи и виждаме тях, се оказа, че е той. Виждам как се върти задника, разбираш, той си въртеше задника. Той си въртеше задника повече, отколкото мацката, която беше там само да каже, къде отиваш, добре, защото той тък може да се натиснат и той свали си скелети и тръгна да ходи по покрива. Всичко това е синглшот, много яко, страхотно операторско майсторство. Такова сме виждали единствено в Дякон Левски. Да, и накрая тази сцена, аз за мен дал на там на тази сцена, където отива, нали, вече прицелил се в лошите, защото сигурно да. Са лоши, щом като той ги е взел на мушка. И ми почва един малък такъв монтаж, където има някакъв дженерик гангстер ток. И после има взрив и някакъв екшен. Всъщност той как слушаше, какво си говорят толкова ясно? Имаше разстояние между него и между козореца. Е Бонд, явно може би на снайпер имаше някакъв... Ако не се лъжа, май си имаше нещо в ухото. Е да, ама къде му е предавател тогава? Може би той преди това е влязал... Това са неща, които не са важни. Да, идеята е, че развалиха синглшота с това. Това с дупето не го бях загледал, тъй като аз не се заглеждам. Не, просто ми направи че не си викам, е, бах ти как си върти газа. Що? Ами той трябва да обещава да се върне да свърша работа. Имаш да чукаш Моника Белучи и Лея Сейду, колкото и да няма. Е, да, може да се върне и при някаква мексиканска пачавра. Може да си запази и британската... А, той каза, е, сега се връщаме. Сега се връщам, да, изчакаме малко. Не? Тя, да, че но какво чакам, се случи? Срутиха, трябва да се върне и покаже мощта на британската корона. Мощта на британския корона. Жезъл. Добре. На принца. Скиптера, да. Скиптера. Бен Уишоу. Хареса ми то път, че Кю и in general във филма Кю имаше доста по-голяма роля от обикновено. Да, да. С нея обикновено показва гаджетите. Тук виж, имам стреличко от реверчето. Не знам си какво, тук това бутонче, като го натиснеш, ти се подпава ухото. Супер смешно беше по време на преследването. Между другото, колата му дето не нямаше нищо. Тя не беше правена за него, тя беше правена за 009. 009. Да. Това звучи по-лошо от туалет на 009. Не знам, той е някакъв такъв...
Е, те с някакъв изхакан маняк. Обаче пък за Белови шоу и за Кюлте, забележи, че не само той имаше от екипа, който е зад Бонд, не само той имаше повече време, имаха и всички останали. Мани Пейн, защо не? Защо тя отиде от тях и той нищо не направи? Не, Бодна ли, аз викам вся трета, да е бе. Той никога май не е бал повече от две, винаги са две. Една кежуал такава, нерелевантна, и една, която му е Бонд Гърл, го съпътства в историята. Винаги са две. Винаги. Може и с три, нали, за щастие. Мале, той пак, ви сега, той пак е минал вече през нея, за какво да повтарят? Все пак е Бонд, Бонд не повтаря. А мен тя не му кефи обаче. Е, не харесваш чернокожа жена. Не, конкретно тази не харесва. Не, симпатяга. Е, сега не е първа красавица, но хваща около пускът на... за Мани Пени. Съвнение с останалите актриси, които са Мани Пените в Мани Пени на Броснан в Tomorrow Never Dies. Е, може би тази ми харесва. Аз паче си падам по такива мърли. Ти си падаш и да, по Дениел Крейг също. Ако може би толкова имаше брат близнак и беше Мани Пени, ще мога да изкефи. Така. Да. Добре. Както и да е. Така, явно че сме, ти си по-скоро си доволен от Бонд 24. Да, не ми покри очакванията. Аз очаквах, както казах в началото, исках да наскочи Skyfall. Skyfall не само променя изцяло концепцията, сам Мендес свага самия герой в донизините, показва, че и той човек, той може да изпитва болка, той може да страда психически. Болка видяхме да, още преди това, беше още много, финала на Казино Роял беше много яко. После се върна някакъв надъхан такъв. Да. Но тук беше финала на това принизяване, нещо, което направи Кристофър Нолан в Батман. Сега... А тук обаче вече той е превъзмогнал цялата психическа такова и вече е... Така популярната много, арка, много... любимия израз на Благой, но още много души на нея. Лентата работи. Има ли затваряне на арката в историята и в драмата на Бонд? Не, няма. Няма. Затваряне няма клоужър. Ще се продължи. Поне в... Поне не си го усетих. Не го усетих и Бонд 25, който силно се надявам и съм на 101% сигурен, че отново ще бъде Даниел Крейг, може би за последно. Да, пише го още. Нали да, се, пише го в момента. Не знам дали ще бъде сам Мендес. Спекулации са повече, отколкото някой да каже филма е готин, гледайте го, всички спекулират, общо има ли още един филм с Даниел да, Крейг. Трябва да, трябва да има, който да поправи това, което направи Спектър. Не знам дали трябва сам Мендес да го режисира. Може би, ако му дадат шанс да се върне да поправи нещо. Ако не, се надявам поне Крейг да е там. Не искам Елба да бъде, да Идрис Елба да бъде следващия Бонд. Аз нямам... Не харесваш чернокожи Бонд? Не, нямам абсолютно никакви предразсъдъци, било на каквато и да било основа расистка, сексуална и така нататък. Но да, не искам Бонд да е черен, подявайте, защо? Някакси... Защо трябва Бонд да е черен? И аз не си го представям, не знам, то това вече... И Батман да е жена. Някакси... То, такава ли е? Такъв ли е аналога? Така ти го усещаш? Ами, да, или пък. Оксана се срещам в момента, трябваше преди това да помисля за това нещо, но да, не искам. Идрис е много готин тип, много ми харесва. Но не е за Бонд. Да, ама не е за Бонд. Виж, примерно, знаеш кой искам да е следващия Бонд, което нещо, което няма стане никога. Аз ще го кажа, но дай кажи. Фасбендър. Фасбендър? Да. Аз си мисля, че кажеш или Том Харди, не, който също има желание да го направи, но всички знаят, че Хенри Кавил, любимеца и любовника на Димитър Диринов, той е перфектен за... Вече го видяхме като шпион. Няма значение. Не, това, няма да игра... бъде. Не, гледай сега. Даниел Крейг, имаш Layer Cake и Даниел Крейг, Layer Cake и Road to Perdition. И Даниел Крейг е nothing, разбираш ли? Следващия момент го слагат за Бонд и той вече започва да се оплаква, ако направиш един Бонд, му ще умра. Не, той ще го направи. Не, ама да, не, виж сега, фазбендър ще бъде това, че си видял чисто Хенри, като мъж, като стил, като визия, представя се го като Бонд. Много е готин. Фазбендър ли? Да, фазбендър. Окей, но да. А за Хенри не можеш ли да си го представиш? Какво като е не, много е, много е прекалено едър за това. Е, глупости. Да. Както и Том Харди, прекалено са здрави момчета за това нещо. Е, винаги могат да отпуснат кой друг, кой друг Даниел Бонд Крейг сега... Даниел Крейг в Казино Роял е нацепен. Не е чак толкова нацепен. Виж, той късаше костюмите. Той... Аз първият път, като го видях, викам, ма той човек не е направен за костюми. Колкото... Кой друг Бонд е толкова здрав? Роджер Мур е по-едър. Шон Конър е широкоплещ. Широкоплеща са, но не е нацепена батка от Бургас. Е, не, ама това са преди 50 години филми. Тогава стилът е бил различен. Да, е бил различен. Женица с такива прически. Но добре. Искам отново да е Крейг. Харесвам. Искаме отново да е Крейг. Да. Аз лично не искам. По принцип съм за смея. Ими, защото... Не те кефи. Да, няма да напрача. Според мен петия филм с Крейг ще е още по-трагичен. Ако му опровергават, супер. Няма fine, да е толкова трагичен, колкото финал на Пирс Броснан. Финал на Пирс Броснан? Да, последните два филма с Пирс Броснан бяха трагични. Единствено по-лоша роля има в Мисис Даутфайр. Не искам да коментирам, Броснан развалява си доброто настроение от цялата тази кръста, която сме сорали тук. За финал, искаш ли да кажеш нещо към зрителите? Гледайте Спектър, независимо, че може да не ви хареса, останете разочаровани. Все пак това е Бонд, все пак това е Крейг.
И ще ви хареса, пийте по една студена бира с логото на... На Хайникен. И задължително четете операция... Които не са ни дали бири. Да, не ни далха. Гледайте операция Кино, четете операция. Колко път ще ме прекъснеш, човек? Извинявай. Няма, четете операция Кино, кефеца на Димитър Дрилов. Така, четете на всички останали. И Popcorn Movies BG, където Дани Найденов от време на време си позволява да пише за филми, без точно да ги храни. Защото... Не, някакъв път съм хранил. Добре, иначе ги храниш. И това гледайте подкаста Елчето. Бонче. Е, това е, който си пада по шпиони, това е класиката на шпионите, заслужава си сега, няма нужда да изглеждате всички 24 филма и един ви е достатъчен. Ти не си ги гледал между другото всичките. Всичките не съм ги гледал със сигурност, а съм гледал половината, поне половината. Може да видите Evergreen, ето. Да, покажи Вестър. Аз съм длъжен да я покажа. Това е една хубава Веспера. И това е твоята Кориленко. Да, Кориленко. Тя не е моя, аз прочитам тая. Така ли? Бюбс. I like бюбс. Добре, окей. И така. Това беше subscribe, comment. Или на български абонирайте се, сабскрайбвайки се, коментирайки под видеото и до следващия път с Inglourious Guns. Чао!